Така изглежда Миянмар след разрушителното земетресение, което засегна страната. Тези изображения се появиха в социалните мрежи непосредствено след земетресенията в Миянмар. Твърди се, че те показват щетите, които са резултат на природната трагедия. Макар и опустошителното бедствие да е факт, дали тези снимки достоверно отразяват ситуацията? Реших да проверя произхода на изображенията чрез TinEye. По този начин потребителите можем да стигнем до източника на всяко изображение, което видим в интернет пространството. Оказва се, че и двете снимки вече са били повод на проверки от BBC, AFP Fact Check и други медии. Всички ги описват като фалшиви и изработени чрез изкуствен интелект. Проверката на AFP Fact Check детайлно показва несъответствия в едно от изображенията, като например сенките от колите и други обекти, които видимо не съответстват на големината на предметите или изцяло липсват. Освен това, в същото изображение се вижда и логото на генератор на снимки чрез изкуствен интелект – OneAI. С оглед на фактите можем да заключим, че макар и в Миянмар наистина да има огромни поражения и щети заради земетресението, точно тези снимки не са реални. Когато се случват природни бедствия като това в Миянмар, в социалните мрежи често могат да се появят графични изображения и видеа, които да не са истински и да подведат потребителите. Напомняме, че по-рано тази година огромни пожари изпепелиха квартали на Лос-Анджелис. Както с Миянмар, така и тогава в мрежата се появиха десетки видеа и изображения, които всяваха дезинформация и допълнителна паника. Проверявайте информацията, с която се сблъсквате онлайн. До скоро!